Добър ден, уважаеми зрители. Кого намирам? Кмета на Свищов, Генчо Генчев. Ето го тук, казиното. Да го видите какво прави. Няма какво да... Така, уважаеми зрители, не всеки ден може да се види заснет кмет на един град, както в случая кмета на Свищов, Генчо Генчев, заснет пред ротативките и то в голямо столично казино. Нашия зрител Детелин, който е автор на този клип, се свърза с нас, изпратен клипа, сега е на пряката телефонна линия. Детелин, как се стигна до заснемането на този клип, на тези кадри на Генчо? Добър вечер. Отивам в казино в София това и кога намирам кмета на Свищов, Генчо Генчев. И тръгвам да го снимам. И охраната идва да ми хваща ръцете, да ми вземе телефона. Вижда, че той кмета не е много дълъг, нали? 11 или 13 секунди. Така. Така. И взема ми телефона и кмета целият се разтрепери. И какво стана после? Ало? После какво стана, казвам? Взеха ли ти телефона? Да. Взеха ми телефона и той кмета се разтрепере, да седнем на маса Детелине, така, да разговаряме и викам, няма какво да говорим. И той вика, имаш ли работа? Също работа ми предлага, което пари също ми предлага. Аз му казах, че не се продавам и не искам пари, не искам нищо, искам справедливост. И че той е длъжностно лице и че не трябва да играе парите на народа, на данъкоплатците в казиното. Откъде имаш информация, че той играе с пари на народа в казиното? Аз като цяло нямам информация, че играе парите на народа, но като цяло, после когато той си тръгна, това е към края, когато той си тръгна след час и половина, той си тръгна и мен пуснаха и с клопието си говорим и той каза, че е VIP клиент там, в това казино и в хотела също, което е до казиното. И оставя, когато ходи, по 50-60 хиляди лева. Това му бяха думите. На едно от кропиетата. Значи това ми звучи доста така... Няма как да се... Не виждам как може да се докаже това нещо. Така е. За доказва ни... Два ли аз и види, че може да го докажем, но за това има и прокуратура. Ага. Сега, доколкото знам, кметът те съди. Да, кметът ме съди, да. За 29-ти мисля, че е делото сега този месец. Фактически 29-ти е другия четвъртък, майч. Ами да, четвъртък се пада, мисля, че да. Но аз не съм получавал призовката, защото съветвах с един адвокат и ми казаха, че това са пълни глупости, ти си свободен гражданин, можеш да снимаш когото искаш. И че той е длъжностно лице. А това кога става? Кога си го заснел ти? Това е същия ден, когато летя за Лондон. И някъде пристигам 4 часа, мисля, че в София сутринта. Някъде края на юни беше, 2020 година. Всичко това се развива в 4 часа сутринта? Не, смисъл такъв. Аз пристигам в София в 4 часа сутринта на автогарата и отивам в казино. Ага. Знаете, че са близо. Да. И това става към 6 часа някъде. Към 6 часа отивам, сядам и той минава покрай мен. И аз го виждам. И казвам, учители ме лъжат, какво става? И после пак поглеждам. Той е, викам. Ще го снимам, нали? Да. Той бяга тук, в смисъл такъв, идва да играе на парите на хората, евентуално. А добре, що не ти взеха телефона, ми е интересно от охраната. А те го взеха? Да, затова ще да ви разкажа. Те го взеха, господин Диков, и те, защото четирима охрани веднага ми се нахвърлиха на мене. Така. И докато го мъчат да го вземат едно друго, и аз през това време го пращам на трима мои приятели, които скоро съм си писал в това, в Фейсбука. А фактически твоят телефон го взеха и са го изтрили, предполагам. Да, точно така. Те го изтриват. И аз имам код. Извикаха някакъв програмист, който час и половина, близо 2 часа, той ми отключи телефон. Знам по какъв начин. Това става в казиното. И мене ме държат там, охраните стоят, ме пазат. Някакъв програмист дойде, който разбира на телефон едно друго, защото телефона беше с парола. Отключват го, влизат и само от него са изтрили. Друго нищо не са бутали. Само него са изтрили. Yes. Да. Hey, и после, като изтриха клипа, дадоха ми телефона, той си тръгна, не знам на къде, дали в хотела, дали някъде в града, нямам представа. А
Тая машина, пред която той седи, каква е? Ротативка някаква или какво е? Да, да, ротативка, да. Той се ровеше даже и в телефона, това на клипа мисля, че се виждаше. Аз так му исках да отида да обърна какви пари има вътре, нали, цяло охраната дойде, то се вижда. Ясно. Ако имах повече време, да кажем, половин минута или една, може би щяха да бъдат нещата много по-ясни. И колко играе, по колко врътка играе, защото... и те така. Демек, ти искаш да кажеш, че, че може да се разбере, ама то, след като е става дума за юни миналата година, може да се разбере колко е, колко е разиграл. А, да, това ще може, 100%. То си има камери, има си всичко от прокуратурата, ако реши да го разследва. Ага. А, фактически, тъй като има така сериозна, сериозен обмен на информация по Фейсбук между теб и кмета, от тогава ли е тя след този случай? Да, точно така. Той ме намира после във Фейсбука и почва да ми пише. Мисля, че то от началото се вижда, че ми иска телефонния ми номер, това. Те вижда, нали? И той от тогава почва да си пишем. И евентуално се чухме няколко пъти. Yes. Защото той, нали, ви казвам, че ми предлага работа. Викам, не, аз си имам, ходя си в Лондон. Нали, долу горе съм си доволен, изкарвам си. Фактически ти си от Свищовско село, доколкото знам. Моля? От Свищовско село си, доколкото знам. Да, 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 от Овча могила. Ясно. Добре, и сега чакаме да видим какво ще стане в съда. Моля? А за какво те съди, знаеш ли? Не, не знам. Казаха ми, че щял да иска сума от 25 000 лева. Ясно. Добре. Да, така, така прошли някой в общината в Свищов. Явно е дочул, не до такова. И така казаха, че щял да ме съди за 25 000. Защо? Какво? Не съм подписвал призовка и не знам евентуално. Разбрах. Добре, значи юни месец миналата година в 6 часа сутринта. Това е което, което казваш ти. Да, да. Около 6 часа някъде пише, да. Ясно. Добре, благодаря ти. Сега разбираш, сега ще чуем и кмета. Трябва да му дадем на него думата да си каже човека, което има да казва. Така. А да ви кажа ли откъде тръгна това, че му казах, че не искам пари, не искам и работа, той като ми предлага, че не се продавам и какво да направи. И така. Това, където сме си писали, това да ви го кажа ли защо, господин Ликов? Ами кажете го. Да. Ами той като ми предлага работа и отказах, като ми предлага пари и отказах и не искам. И тогава му казах, че той е кмет и искам да свърши една работа, която е в... Той трябва да я свърши. Така? Тук в селото, да, това се проточва от вече 3 години, в селото кумшия ни минава с 100 кози. Той е близо до центъра живее, над 100, не 100, над 100 кози. И той от тогава обеща, целият трептереше и обеща и каза, ще го свърша това. То мисля, че неделя беше това, когато става записът в казиното. Той вика, вторник се прибирам и веднага почвам да действам. И ще го свържа. И после вече ще видите какво сме си писали и такива работи. А защо го плашиш, че ще отидеш при Сашо Диков, а след това и при Бойко? Ами защото той постоянно върти и случи и ми казва, една седмица това, болница съм, с корона съм, и аз казвам, добре, хубаво, леко оздравяване. Видяли сте си всичко, нали, прочели сте. Той един вид само шакалкави, разбирате ли? Ага. Върти случай, дай ми си свършва за това, което е обещал. Ага. Разбирате ли? Yeah. Добре, добре. Уважаеми зрители, да. Това беше автора на клипчето на свищовския кмет Генчо Генчев. Детелин, сега предстои да чуем и самия кмет. Господин Генчев, какъв е коментара ви за това кратко клипче в солищно казино? В 6 часа сутринта, според автора на клипа, играете на ротативка. Здравейте на вас и на вашите зрители. Uh-huh. Коментара ми е следният. Да, намирам се в казиното и както виждате, нали, съм си поръчал кафе, вода и си проверявам имейл съобщенията от телефона. Така. И?
Да, в съответното заведение са обособени зони за пушене, за пиене на кафе, за срещи, за разговори. И рано сутринта нормално човек, нали, да отиде да изпие кафето си, да закуси и да подреди срещите си. А господин Генчев, иска да кажете, че отивате там, не да е и цяла нощ не сте играл в казиното, а сте отишли само за да пиете кафе. Това ли искате да ми кажете? Ами, вижте сега, това искам да ви кажа, значи, който го твърди, нека, нали, по някакъв начин да го докаже, нали, и хората, които твърдят това нещо. Не, не, тук е важно вие какво твърдите. Вие в крайна сметка играхте ли цяла нощ на в казиното или ако не цяла нощ, не знам колко време играхте ли тази нощ? Няма такова нещо. Пак казвам, сутринта аз влязох да си пия кафето. Пак подчертавам, че там е обособена зона за кафе, за срещи, за закуска. Това е което мога да коментирам по дадената ситуация, в която, нали, от лица съм обвинен, нали, че проигравам големи суми. Ама господин Генчев, нали разбирате, че има камери и че по тези камери не знам дали от... Кога е правен записа, поред вас? Ами, значи, аз познавам лицето, което... Така? Което и случая, си спомням случая, и лицето, което ме засне тогава в същия момент. И той твърди тези неща. Не, не, кога е заснемането? Ами това е 2020-та. Лятото, пролетта ли беше? По кое време? Пролетта, лятото. Пролетта? Нали разбирате, че ако се окаже според камерите, че цяла нощ и не вие за пръв път, и предполагам, че не вие за пръв път да отивате в казиното? Значи пак казвам, всеки има право да посещава такива заведения. Не отричам, нали, че съм бил в този момент на място в казиното. И това са твърдения на хора, които не застават с имената си, с лицата си, а публикуват в интернет пространството. Това е, което мога да докажа. Напротив, застана с името си преди малко, сме го записали и го пускаме до вечера. Детелин с името си застана. След като е такъв случай, защо след това сте му предлагали работа и какво ли не? Аз съм му предлагал работа. Да, той така казва. Той няма така такова казва. Нещо. Аз това момче го познавам от негови жалби към общината, които той завеждаше за частни случаи и взаимоотношения с съселени от населеното място. Нито съм предлагал работа, нито го познавам и по никакъв начин нямам взаимоотношения с него. Господин Генчев, играл ли сте в казино Принцес друг път? Играл ли сте в казиното? И не само тая нощ. Аз пак ви казвам, че не съм играл в казиното, на цитирания клип, който цитира Детелин. Кротичко ви питам, играл ли сте друг път в казино Принцес в София? Което е лесно доказуемо и вие го знаете. Знам го, да. Аз съм клиент, знаете, че Националното сдружение на общините има сключен договор с целият комплекс, в който така се ползват преференциални цени и посещавам хотела и казиното, пак казвам, там са обособени като и за срещи, за закуска, за пиене на кафе. Господин Генчев, покажете малко достоинство. Играл ли сте в казиното или не сте играл в казиното? Ето това питам сега. Дайте да не се обиждаме. Не съм играл в казиното. Никога? Моля? Никога? Да, който, нали, нека който твърди тези твърдения, нека да се излезе с лицето си и да каже, нали, че аз съм проигравал. Твърдите ли, че никога не сте играл в казино Принцес?
Ало? Твърдите ли, че никога не сте играл в казино Принцес? Влизал съм в казиното и съм провеждал срещите си с такива срещи, каквито съм имал. Имало е моменти, в които съм залагал дребна сума 20-30 лева, докато си изпия кафето. Това е, което мога да кажа по случая. Е, това е вече нещо доста по-различно. Така, ако се окаже и се докаже, че сте проигравал доста по-големи суми, ще си подадете ли оставката? Вижте сега, не смятам, че съм извършил престъпление. Престъпление е извършено спрямо мен и моята личност, нали, че съм заснет без мое съгласие. Така, всеки има право да посещава заведения, да посещава нощни заведения, ресторанти и да живее живота си какъв както трябва. Аз мога да уверя и вас, и всички, които се интересуват от този случай, че аз по никакъв начин не съм навредил на община Свищов и на моите съграждани. Това може да се докаже и от различни проверки, които са водени в община Свищов по отношение на финансовата дисциплина, специализирани прокуратури за обществени поръчки и всичко, което е необходимо. Аз съм готов, нали, всяко едно твърдение, което твърдят хора, които не застават с имената си и с лицата си, че това е една компроматна война, която се води срещу мен и моята личност с цел компрометиране. Последен въпрос. Готов ли сте да дадете разрешение за преглеждане на камерите от казиното? Моля? Готов ли сте да дадете разрешение? Ще дадете ли разрешение да се гледат камерите от казиното с вашето участие вътре? Влизане, излизане и вътре играта в казиното? Вижте сега, аз пак казвам, че аз съм сезирал със съдебните институции по случая. Нека да приключи проверката по случая и съм готов отново да отговоря на всички тези въпроси, които... Ето го, простичкият въпрос. Готов ли сте сега да дадете разрешение да се прегледат камерите там, където вас ви има, да влизате, излизате и да и играете в казиното? В момента, пак казвам, в момента има процесуални действия. Нека да приключи проверката. Тогава вече ще имаме възможност отново да водим този разговор. Окей. Добре. Благодаря сериозно. Благодаря. Това беше господин кмета Генчо Генчев. Кмет на Свищов, заснет според автора на клипчето в 6 часа сутринта в казиното на столичното казино.